Здравейте, Бипокс, аз съм Дъплей и това не знам кой епизод е. Кой епизод е? 11 или 12 май. Мисля, че беше 17. Човек! Ти не си снимал с мен толкова епизоди, ти сме... Го правиш, бе? Нали ще влизат зомбита, тук трябва да има малко преграда да ни влизат. Окей. И днеска сме решили да направим нещо като базичка вътре. И къде ще тази база и Теодор да решава? Аре, бе! Тук вътре. Мемницата. Да, и тук ще изкопаем една дупка надолу и ще направим. Добре. Почвай. Аз малко ще апгрейдна. Какво ще апгрейднеш? Апгрейд, не знаеш ли какво означава? Апгрейд означава да тура честове такъви. Ще трябва да направя доста стълби. 100? Като копах... Да, стълбички, да. Аз като копах намерих старата мина. Оле, заграде. Аз в момента си правя честове. Вътре ще слагам и хляба. Две печки. Теодоре! Аз само разширявам, да знаеш. Теодоре! Какво? Чуваш ли ме? Да. О, бъгна ми се. Тъпата мишка. Ако знаеш каква чалга се чува тук в нас, от панера. Чалга. Чалга сницел. Шет! Ули! Колко високо паднах и извинявам се, че се турна креатив, докато ида догоре, ма не видях хора. Гледай, мама ти да е бъ. Не псувай. Пак слагам на survival. Вземи малко стълби, де. Сега. Така. Омага, докато копах намерих айран. Не го взимай, нали имаме доста. Ти го Да, той без това е на покрива. Тук са масите. Ма ти за какво ще правиш маси, бе? Да питаш и пак да не знаеш. Мамо, не псувай! Мама е паднала нещо от гардероба и вика, че иба майката. Па вика, че я псувам. Тихо е, снимаме се пак. Няма зрителите да не уважават. Тука един... И тук двете печки. Тук няма да има легло. Тук ще има. Ето такова. Сара! Така. Оле, шет. Сара, тихо, ма! Хора, извинявам се, че се турат у мен айтем стълбички, ма... И ми дай малко такова, малко точви. Това е нашата мила база. Абе, къде ще та такова, бе? Ко правиш, бе? Разширявам, чурав ли си? Базата е тук ще е базата. Няма да такава голяма, ти лут ли си е? Голяма ще е. Мапа ще няма да правя. Ми идея ще направя. Дай толкова, бе! Това цялото ще е базата. Чу ли? Ей, не, виж, тук е първия етаж. Ама да, широкичко. Не, бе, не копай надолу вече. Аз не копах, ти го изкопах. Не е верно. Да, бе. Не, бе.
Отивам до момента. Това първия етаж. После? Втория е долу, където съм направил скоба. О, момент да мана до мене айтъмса. Too many items, items. Деба чувики, бе. Човек една атракция, само някой като се качи, почва да се питка и почва да се върти, нещо е гадно. Кое бе? Една атракция. Нали аз след малко ще по-напомира. Има една много гадна атракция. О, тук отворим врата. Че без врата няма живот. Без врата няма живот, без живот няма... Врата. Да. Опа. Дай факли. Имам само 17. Дай малко 5-6. Дай бе, ари бе. След да ще дам. Не ми се идва. Ми няма да получиш факли. И аз пак какво да направя? Дай ми дърво и ще получиш факли. Какво? Дай дърво и ще получиш факли. Колко факли? Колко? 80 000. Аз нямам толкова много. Ми аз нямам толкова факли. Така. Стоун, да го взимам ли стоуна? Взимай. О, тук има диамантини, лопати, кирка. Това твоите ли са? Да. Аз ще ги взема. Не ги взимай. Ще ги взема. Ако ги вземеш, ще ти взема цела чест. Ще ги вземеш ли? Не. Добро момче. Аз взех малко глас пейн. Какво си взел? Глас пейн за мелницата да направим. И след глас пейна отивам на риболов. А ти ще правиш изненада за мен. Толкова храна на мен не ми трябва, така че хвърлям си бисквитките. Не, тя ще си ги задържа по-макепа. Динята. Най-сетна и ние да апгрейдим тази мелница, че ще да се разруши. Я падни, защото е много стара. Да, ма сега вече е бомба. Бомба! Бомба! Кой да пусне една песен за бомба? Какво? Да пусне една песен за Ти бомба. лучи си, ние снимаме, бе. Ако пуснеш повече, съм ти приятел. Бомба! Бомба! Имам идея! Каква е? Имаме ли емералди? Не. Мамка му нямаме. Ако имахме, какво ли ще стане? Хора, за малко ще паузираме клипа. Веднага го паузирай. Не. Паузирай да ти кажа нещо. Да се тура на топения items и да взема. Да, точно. Познах ли? Познах. Знаеш, що е майтъм, що е майтъм вместо такова. Ще го направя вместо мен. Ами 4 дърво, да е 4 дърво. И хора, аз нямам малко на риболов. Да хвана един костур. Ще трябва да направиш ден. Аз го направих. Ага. Блато нямаме ли някъде? Не. О, шет, маратака. Ако искаш другия епизод, ще си направим. Добре? Не, имам я, ама не е толкова як, колкото го искам аз. Diamond Cook ще имаме ли? Не, ама не прави по-добре. Това ще не е нашето блато, езеро. Аз хвърлям въйцата. Къде да оставя камъните? Камъните, в оне чест. Може ли в милницата? Може ли тук в милницата? Тук в милницата. Да, верно. Ще си оставя. Ама не ми кълбе, мамка му.
Между другото ще остава листяйте ми и ще напиша Клеър след това. Добре. Бомба. Ама лампата му си, бомба. Камъни ти напиши Клеър. Камъни. Така не ти дадах това. Да направи купчета от червен камък. Не, моля те. Окей, пиша Клеър. Yes! И фанах първата ми рибка. Между другото, лопни. Защото не ми става командата. После. Тогава да ти дам буркуците. Тогава ще топна, че ма мързи. Опа. Готово. Ей. Клеър. О, как засеках. Строй се на survival. Аз съм на survival. Опа. Аз за сега имам риби. 2. И ми клубна лекичко. Моля една въжица. Добре. И ти ли ще лови с мен? Да. Чак. Може да... Кълбе ми лекичко, потъна ми, уважаеми зрители. Така. И тако стори на креатив, бе! За малко. Да взема един крафтинг тейбъл. Махай го, ти не можеш да си направиш, бе. Нямам дърво. Няма. Нали има в честа, оне? С взима беда! И аз фанах 2 тунстолопа. И един сом. После ще си ги печем. Не знаеш, че тук няма толстолоп и сомови и тя. Пък аз фанах риба клоун. Верно. Да. Ще ме дадеш ли? Не. Аз няма ти дам риба балон. Не ми давай, тя отравя. Верно? Да, видяше да видиш. Не мерси. Сигурно то клипа най-скучен е, защото не правим нищо, само ловим. За тебе е най-скучния, защото аз правя базичката. Аз си лова риба, ти си прави базичката. Още риба и ще ходя на пътешествие. Пътешествието на Фин и Джейк. На Фин и Джейк. Фин и Джейк, обичам ми да видя. Стига са ли гадни? Окей. Така, вземам бисквитка. Пендюлис. Пендюлис. Не. Какво си? Това пахани бисквитката по едно. Какво? Намерих голяма мина, ули и диаманти, вау. Тук пълно е. Защо не намери диаманти? Базикам се. Защото ако видиш намеря следващото продуктиви. Добре. Но веднага ли? Да. Сериозно? Да. Ти си сей там. Какво езеро намерим? Но по-добре не идва, че се загубиш. И няма да мога да намерим къща. Трябва да паузираме, ще ни най-скучен е. А тук такова има ли плугини? А си тура? Ама плугини има ли? В този сървър? Няма тая команда, сега да седна хоме. Иначе, ти къде отиваш? При тебе. Не бе, ще се загубиш. Няма. Махай се на креатив, повече няма топвам. Айде до. Какво? Ще тръгваме. На панера ли? Да. Ма първо ще скачим на това и тогава. На кое бе? На бъдещето. Ще се качи ли с тебе на Виенското? Ще бъде, сигурно не, някой да се скачи. Не ще ви скачи. Аз нямам първа да бях. На тебе мога да майк. И толкова е. Се кача с тебе, мамо. Абе ще намерим друг хора да се качи. Тук сте пичове. Ама знаеш къде ще ги слагаш диамантите? И той намери диаманти, ама... Един стак 54. И ще ги сложи, знаеш къде? В мелницата. Честно. Що? Така? Или па направи купчета. Заради тебе изтървах рибата. Направи купчета от диаманти и тури долу. Мали колко яко ще стане. Така? Клъвнима!
вече има дело, нали? Не знам. За какво ми пише нямаш право да ползваш тази команда? Ти какво ще да направиш? Щях да остава това. Забравих. Забравил съм хитрецо. Ще се туриш на креатив. Бачка се гледа да съм още диамант. Тому! Майко, трябва да кръпим епизода на време за диаманти. Верно. Не, аз ще пиша за риболов. Знаеш колко много бе? Имам вече 3 стака и 30. Толкова ми е силна кирката. Що ма портна? Оля, аз исках аз. Але, всякъде е къщата. Направи ме на геймод. Сега. О, памина. Виждам диаманти, май. Направи ме на геймод. После? Да. Не. Абе, брат, имах такова на кирката. Бях се намерил една кирка, където имаше купени докосвани и бях оставил 5 диаманта в базичката. Мисля, че ги бях сложил като блокове. И всякъде е къщата. Виждам я. И аз виждам. Ох, на малко съм. Бързаме такова. Къде? Ти намери ли къщата? Не, ма я виждам. Абе, брат, ти летиш точно пред мене. Така, аз и сега ще умра, от гладувам. Тъпата до мен. Тъпа? Да, веднага. Тол. Ето ти рибата. На ти рибата. Не ще да отивам да взема ония диаманти, те ги сложих. С хубавата кирка. Аз па много листа намерих. Ще опреда мелницата с листа. Гати, якото го направи, бе. Ела да видиш тук долу. Дай ми храна. Заслужава си този път храна. Между другото такова, изпеках, имах малко диаманти в това, изпеках ги и сега имам 43 блокчета. Ама смисъл, че не е блокчета, ми да имам труда, искат ли да си я разделим и аз да изкопам с тази кирка? Хора, ще базираме екрана за малко. Тук сме пичове, ето, направихме с 800 000 милиарда пъти. Упс. И то мен много ми се бъгва напоследък. И вземе тура на креатив. Ето, вижте как я направихме. Базата, втория етаж ще ви покажем. Ето. Сега сигурно какво ли си викате? Да, бе, то го направя. Това сигурно с 100% това го направя на креатив, ма не е така, хора. Точно го направих на Survival с Теодор. Ето е нашата база. Така. Ето е. Омага. Бъгнато е. И ако ви е харесало, коментирайте, оценявайте и чао!